В ежедневието ни постоянно се грижим за работа, семейство, деца, родители, задължения, срокове и какво ли още не. Много често поставяме собственото си здраве на последно място и си казваме: ще започна от понеделник, ще започна след празниците, ще започна когато имам повече време. Истината е, че идеален момент почти никога не идва. Затова се радвам, че днес сте избрали да инвестирате малко време в себе си и в своето здраве. За тези от вас, които не ме познават, аз съм ирисолог Тера Сулева. Повече от 20 години работя в областта на природното здраве, храненето, фитотерапията и ирисовата диагностика. През годините съм работила с хиляди хора, които са търсили решение на различни здравословни проблеми. Освен това съм провеждала множество обучения, лекции и консултации, свързани с здравословния начин на живот, природното лечение и индивидуалният подход към човешкият организъм. Това, което ме впечатлява най-много през всички тези години, е, че почти няма човек, който да не е правил опит поне веднъж да отслабне. Няма значение дали говорим за жена на 25 години, за мъж на 50 години или за човек, просто който иска да свали няколко килограма преди лятото. Именно сезона, който се намираме и в момента. Почти всеки е опитвал някакъв режим, почти всеки е започвал с огромна мотивация, почти всеки е вярвал, че този път ще успее. И много често, след няколко седмици или няколко месеца, се оказва отново на същото място. Това води до огромно разочарование, унищожава мотивацията понякога и за следващи опити. Човек започва да губи вяра в себе си, започва да мисли, че няма достатъчно воля, че не е достатъчно дисциплиниран, че има бавен метаболизъм, че е обречен винаги да се бори с килограмите. Започва да си търси болести, съмнява се в проблеми с щитовидна жлеза. Често при мен идват хора, които казват, че не са променили нищо в начина си на живот или хранене, но напълняват и не могат да свалят излишните килограми. Именно за това днес реших да поговорим за най-голямата грешка при диетите, защото в повечето случаи проблемът не е липсата на воля. Проблемът е, че хората се опитват да решат един много сложен и индивидуален въпрос с готови универсални решения. Тук ще вмъкна един пример от последните дни. Пациентка, която ни каза, че вече ги знае тези неща, но просто не ги прилага. Замислете се и вие колко много диети знаете, колко диети съществуват. Нисковъглехидратни диети, кето режими, гладуване, което най-често пациентите прилагат, разделно хранене, диети с ниско съдържание на мазнини, диети с ниско съдържание на въглехидрати, плодови режими, протеинови режими, детокс програми, различни добавки, конкретизирани в отслабването, различни чайове, инжекции, модерни напоследък и какво ли още не. Ако имаше една диета, която да работи за всички, всички останали щяха да изчезнат и щяхме да имаме една универсална за всички организми. Но не изчезват. Защо? Защото хората са различни. И точно тук се крие една от най-големите заблуди в съвременното отслабване. Много хора търсят правилната диета. Аз бих казала, че трябва да търсят правилния подход към собствения си организъм. Това е огромна разлика, защото една и съща храна може да бъде полезна за един човек и неподходяща за друг. Един човек може да се чувства прекрасно с повече въглехидрати, друг може да се чувства по-добре с повече белтъчини. Един човек може да пропусне хранене без проблем. Най-често в нашия случай чуваме, че нашите пациенти не закусват
и едва ли не цял живот е така. Друг, примерно, може да изпитва неустоим глад и да прияде вечерта. Затова първото нещо, което искам да запомните още в началото на този уебинар, е следното. Няма универсална диета. Няма универсален хранителен режим. Няма универсално меню. Има организъм, който има своите специфични нужди. Колкото по-добре ги разберем, толкова по-лесно ще постигнем резултати. Сега искам да ви задам един въпрос, който е по-скоро риторичен. Колко от вас са сваляли килограми и след това са си ги връщали обратно? Предполагам доста от вас, да не кажа всички. Това е един от най-честите проблеми. Всъщност много хора могат да отслабнат, много по-трудно е да задържат резултатите. И причината е, че повечето диети не учат човека как да живее, те просто му казват какво да прави за кратък период от време. Докато трае диетата, повечето хора споделят, че има резултат, особено в първите дни. Когато диетата приключи, старият начин на живот се връща. Следователно, се връщат и килограмите. Но по този повод искам да вметна и още една грешка. Често хората не само, че се теглят прекалено много, да следят ежедневно килограмите, говорим с измерване в домашни условия с кантар. Например, всеки ден, всяка сутрин имат си тяхна динамика и гледат само цифрите на кантара. Често чувам, че отначало са свалили килограми, но после има застой. Само че тук има и няколко други допълнително важни подробности. Първо, проследявайте теглото си веднъж на около 15-20 дни. Винаги сутрин на празен стомах. Второ, не следете само цифрата на кантара, а как изглеждате, размера на дрехите, като облечете стари дрехи, дали вече ви стоят широки. Можете ли да кажете, че сте свалили един размер, един номер на дрехите, които обичайно обличате. Измервайте ханш, талия, бедра в сантиметри, защото реално мазнините почти не тежат, но са обемни, а мускулите тежат. Тоест, може да тежите повече, но да изглеждате по-слаби от преди стартиране на диета или хранителен режим и да носите и по-малък размер дрехи. Това е здравословното отслабване. Да се чистят мазнините и да се изгражда мускулатурата. Относно движението в началото, т.е. сваляне на показателите, когато се теглите на кантар, тези въпросни свалени килограми може да са дори само задържаната вода. И естествено, че като промените храненето, дори само да изключите сладкото и тестени изделия, ще имате начални резултати. Но тук стигаме до нещо много важно. Отслабването не е събитие. То е процес. Не е нещо, което правим за един месец, не е нещо, което правим само преди морето, не е нещо, което правим само преди празници или специален повод, за да облечем любимата рокля или официална дреха. То е резултат от навици, които поддържаме достатъчно дълго. Колкото по-бързо човек разбере това, толкова по-малко ще страда от разочарование. Също, ако поправи грешката с обсебването от кантара. Много хора, започвайки деня си като се теглят, ако цифрата е по-ниска, са щастливи. А ако цифрата е по-висока, денят им е развален. Но кантарът не показва цялата истина. Той не показва колко вода задържате, не показва мускулната маса, не показва как работи организма ви, не показва дали се чувствате по-енергични, не показва сънят ви дали е по-добър.
не показва дали храносмилането ви се е подобрило. Тук това го вметвам, защото да, знам, че има и може би някои от вас ще си кажат точно това, че има кантари, които да ви измерват масата на костите, процент мазнина, вода, процент мускулатура, но не разчитайте много на тях, не винаги това е много адекватна информация и все пак останалите изброени неща всъщност няма как да бъдат отчетени от такъв тип технология. Понякога човек може да не е свалил почти нищо според кантара, но да е подобрил значително здравословното си състояние. Затова винаги казвам, че отслабването трябва да се разглежда като част от общото здраве, а не като единствена цел. Сега, нека поговорим за една тема, която създава много объркване – калориите. Сигурно сте чували десетки пъти фразата „просто трябва да приемаш по-малко калории“. На теория звучи логично, но човешкото тяло не е математическа формула. Представете си две жени. И двете приемат по 1500 калории дневно. Първата спи 8 часа, което се приема средно за нормално, най-добрият вариант, оптимален. Движи се редовно, няма сериозен стрес, храни се спокойно. Втората спи по 4 часа, работи под огромно напрежение, постоянно е тревожна, прескача хранения, храни се набързо. Смятате ли, че организмите им ще реагират по един и същи начин? Разбира се, че не. Защото върху теглото влияят много фактори. Влияе качеството на съня, влияе нивото на стрес, влияе физическата активност, влияе работата на храносмилателната система, влияе дори състоянието на черния дроб и влияят, разбира се, и хормоните. Влияе дори емоционалното състояние и съществува дори така нареченото стресово хранене. Нормално е, когато сме нервни, да похапваме повече и то всякакви неща, без да обърнем внимание какво консумираме. При стрес и напрежение организма отделя доста повече стресови хормони и за да се намери баланс, организма търси начин да произведе положителни. Начинът е през захарта. Сладки изделия, сокове, не е задължително да е сладкиши, но затова в такива моменти се засилва глада именно към сладко и трябва да минем през регулация не само на задстомашната жлеза, но и на нервната система и на стресовите хормони. Тук в случая съществува и противоположното, разбира се. Хранителен режим за намаляне на кортизола, който е доста известен стресов хормон, но този режим, разбира се, както вече споменахме, е индивидуален. И тук напомням за линка, за който по-подробно ще обясня и в последствие, през който може да си заявите такъв хранителен режим, който да е за намаляне на кортизола, ако ежедневието ви е прекалено стресово. Колегите ще обявят самият линк в чата, за да може да го имате още и в самото начало, и в краят също ще бъде публикуван, за да имате връзка, ако имате интерес точно от такъв хранителен режим. Но никога не трябва да свеждаме отслабването само до калории, връщайки се на темата за калориите. Да, количеството храна е важно, но не е единственият фактор. Понякога хората толкова се концентрират върху числата, че забравят да слушат собственото си тяло. Това, което винаги повтарям на моите пациенти. И следователно какво се получава? Започват да ядат по часовник, започват да броят всяка хапка,
започват да изпитват вина, когато си позволят нещо различно от описаното в режима. А храненето не трябва да бъде източник на вина. То трябва да бъде източник на енергия и здраве. Нека поговорим и за една друга популярна практика – пропускането на хранения. Много хора вярват, че колкото по-малко ядат, толкова по-бързо ще отслабнат. Това е най-често срещаното, което аз съм засичала като мислене в моята практика. Затова и тези същите хора пропускат закуска. Но ако не закусите или закуската не е добра, т.е. не е балансирана, не е питателна, няма фибри, по този начин вие по естествен път забавяте своят метаболизъм и няма какво да се преработи в енергия, а реално дори да станете от леглото, да отидете от едната до другата стая, вие вече имате нужда и тялото изисква енергия. Други хора понякога пропускат и обяда. Пият кафе, кафето, разбира се, потиска глада и вечерта се оказват толкова гладни, че изяждат двойно повече храна. Освен това, в ежедневието, ако няма хранене, поне междинно или минимално ядки, фибри, на 3 до 4 часа организма трупа масни депа в резерв. В един момент това нещо се преобразува в висцерални мазнини, които не са в самият орган, а около органите и не биват откривани с стандартните профилактични изследвания, докато не стане прекалено късно и не дадат твърде силно изявени симптоми, като усещания. Това е един от най-честите сценарии, който виждам в практиката си. Организма има нужда от баланс. Когато прекалено дълго остава без храна, той започва да изпраща сигнали за глад. Тези сигнали стават все по-силни и в един момент контрола става много по-труден. Затова редовното хранене е важна част от добрия режим. Не защото има магически часове за хранене, а защото помага да поддържаме по-стабилни нива на енергия, по-добър контрол върху апетита и по-добри навици. Много хора ми казват, нямам време да се храня. Това е по повод най-вече на закуската. Че не закусват, защото стават рано, на работа са от 5 часа, от 4 часа, нямат време за закуска, ежедневието им е много натоварено, нямат възможност да се хранят на работа и други такива подобни случаи. Тук бих искала да вметна и предполагам най-малко познатият, актуален, все още макар и стартирал преди години, фастинг. Или за тези, които не са толкова запознати, много голям диапазон, големи диапазони също може, защото има различни вариации на колко часа да не се храните, които фактически по-големият диапазон ви остава без хранене. Доктор Минди Пелц е написала книга по въпроса, с която аз съм много съгласна от здравословна гледна точка. Че фастинга не е за всеки, а е добре да бъде изграден спрямо здравословното състояние на органите. Дори спрямо пола. На жените, например, при неправилен фаст могат да загубят известно количество маса, може да им спре цикъла и затова тук в случая има фастинг спрямо органите, спрямо щитовидна жлеза, спрямо панкреаса, спрямо хормони и така нататък, свързано с другите органи. Почти всеки пациент, случва ми се, когато го попитам с каква редовност е стомаха, ако няма проблеми с констипация или диария, разстройване на червата, да ми отговори, всичко е нормално, както трябва да бъде, нямам никакви проблеми. И като попитам дали тогава, щом всичко е наред,
изчистването на дебелото черво е след всяко хранене или поне позив, в над 90% от случаите получавам отговор не. Само сутрин, което за тях е нормално и цял живот са били така, но всъщност обаче това е нередовен стомах. Но хората не го отчитат като проблем и като ми кажат, че цял живот са били така, съответно те го приемат за нещо, което не очакват и не търсят решение и желание да го променят. Но замислете се в такъв случай, ако спазвате поне минималният брой хранения от към здравословна гледна точка, минималния, подчертавам, за деня, което е 3 хранения, какво се случва с останалите 2 хранения? Престояват цяла нощ в дебелото черво, част от тях загниват, част от тях ферментират и това натравя организма вътрешно, като в последствие се пренася и към другите органи. Замислете се защо при диети на чай и ябълки, например, което е доста актуално, или гладолечение, ежедневно трябва да бъдете следени от цял екип лекари. Защото е опасно и трябва компетентен специалист да следи състоянието на всички органи, защото за всяко нещо е нужно необходимото време и внимание. Не само отслабването да ни е самоцел и дори физически да се чувствате добре в момента, например, защото фастинга възстановява митохондриите, съответно ще имате повече енергия, клетките ще се възстановяват по-добре, но винаги трябва да мислите в перспектива и за здравето на всички органи в бъдеще. Но истината е, че ако нямаме време да се грижим за здравето си днес, рано или късно ще трябва да намерим време за проблемите, които ще се появят в последствие на неговото пренебрегване. Затова първата стъпка към по-добро тегло не е перфектната диета. Първата стъпка е изграждането на разумни и устойчиви навици. Навици, които можем да следваме не седмица, не месец, а години. Защото именно те водят до истинската промяна. Може да си приложите съвсем елементарни навици, които обаче са изключително ползотворни. Например, при храненията си използвайте длънта си за измерване на количествата на това, което приемате. В случая можете, по-късно ще ви я пусна в чата да си имате самата снимка, как да си използвате чрез храненията, чрез ръката храненията, с които да засечете протеин, въглехидрат, мазнини и зеленчуци. Като протеин трябва да имате 4 порции за деня и измервате с тази част, протеина да е колкото тази част на длънта. Това трябва да ви бъде порцията протеин. 3 порции въглехидрат трябва да имате, което е, като си напълните шепичката, е една ваша шепичка. Мазнини трябва да имате 4 порции, което измервате с палеца, колкото е вашият палец. И зеленчуците, един ваш юмбрук. Трябва да са пак 4 порции, колкото юмбрука ви. Така, по най-елементарният начин, може да си засичате грамажите, които са спрямо вашият организъм. За извличане на протеин, тъй като и това доста често ни питат пациентите, които остават с въпросителни какво точно да консумират, за протеин консумирайте яйца. Най-вече белтъците, по-малко жълтъци, разбира се, поради редица фактори. Пилешко филе, пуешки гърди, телешко месо, но не консумирайте просто мазно месо. Наденици, колбаси и не очаквайте да си набавите нужното количество протеин за организма чрез протеинови барчета. За въглехидрати, овесени ядки, най-добре разбира се без глутен, киноа, черен ориз,
сладък картоф, ечемик. Не консумирайте компоти, безалкохолни газирани напитки, захар, крекери като въглехидрати. За мазнини, зехтин, ядкови масла, авокадо, маслини, песто с зехтин, непреработен кокос, което регулира добре и перисталтиката, чия, но за мазнини не консумирайте бекон, слънчогледово олио или течни такива спрейове, които да бъдат заместители също реално на слънчогледовото олио. Сега, нека продължим с една тема, която според мен е изключително важна, защото именно тук се крият голяма част от причините хората да не получават резултатите, които очакват. Това са най-честите хранителни грешки. Интересното е, че в повечето случаи тези грешки не се допускат от хора, които не се интересуват от здравето си. Напротив, най-често ги допускат хора, които постоянно се опитват да се хранят правилно. Хора, които четат статии. Въпросът е обаче от кой са написани тези статии? Взети ли са предвид всички обстоятелства? Следят се в социалните мрежи, разни гурута, клипове. Това вече е много актуално. Всеки да е компетентен по всички въпроси, но не се подвеждайте. А винаги проучвайте историята на постиженията на човека, на когото ще доверите здравето си. Тук не става въпрос само за физическа форма и визия. Защото видеа, на които всичко изглежда лесно постижимо, всъщност те не проследяват колко труд и усилия има във времето между заснемането. Слушат се различни специалисти в най-различни области. Тук малко щеговито ще мъкна и ще подходя така, че ще кажа, че аз, например, не бих се доверила на диетолог с наднормено тегло. Обаче има много такива, които дават съвети за отслабване, но явно на тях или не ги прилагат, или не им работят, не знам. Но в контекста на сериозното, важно е хранителният режим да не е само спрямо целта, а спрямо организма, т.е. състоянието на органите. Затова създадохме тази опция за хранителен режим, който вече споменах и линка видях, че ви го пуснаха колегите в чата. То е спрямо органите, целта, ежедневието, възрастта, пола, придружаващи заболявания и лекарства. Това е много важно. Проблемът е, че днес информацията е толкова много, че понякога човек не знае на кого да вярва. Един казва, че въглехидратите са вредни. Друг казва, че мазнините са вредни. Трети казва, че трябва да се ядат само плодове. Четвърти препоръчва само месо. Други отхвърлят изцяло месото. Аз нямам нищо против избора на хората, които са решили да бъдат вегани или вегетарианци, но хората, които мислят, че месото ги разболява, грешат. Зависи от количеството и качеството. Например, животинските млечни продукти са доста по-вредни, особено кисело и прясно мляко, защото киселото мляко раздува дебелото черво, а прясното мляко образува слуз по червата и така се намаля абсорбцията на веществата. Освен това са и висококиселинни, което ги прави неподходящи за много организми. При нас пациентите, които идват, почти всеки втори е с високо проблемна киселинна среда на храносмилателната система, по-специфично на дебелото черво, защото на стомаха трябва да си е висока. И съответно такъв тип продукти ги определя като неподходящи, но по принцип масово се закусва с кисело мляко. Това много често го чуваме. Или други млечни продукти. Масово фитнес инструктори препоръчват млечни продукти за хранителен режим, диета или без значение каква точно е целта. Но проблема с киселеността в организма е много обширен.
създава много последствия, свързани с другите органови системи и не се изследва в конвенционалната медицина или от диетолозите, като тук не говорим за пикочна киселина или да измерите pH с лентички от аптеката, интернет и така нататък. Но това е доста обширна тема. Може би ще има друг вебинар, който да е посветен на нея, тъй като прекалено често се среща този проблем в ежедневието, но никой не го отчита, докато не дойде при нас, за да му обясним по-подробно детайлите. И съответно, вече като дойдат пациентите са с такива здравословни проблеми, последствия от киселинността в храносмилателната система. На този етап, понеже няма да отворя широко спектърно тази тема, ви препоръчвам да изгледате лекции на доктор Барбара О'Нил по въпроса. Тя има изключително много теми, адекватно поднесени и обясняващи процеса и причинно-следствената връзка. В интернет се среща и различна информация без контекст, като например, че лимона е алкален, но не се обясняват обстоятелствата как да стане алкален и че в чист вид всъщност е доста киселинен. Доста от хората и това ми споделят, че някъде са прочели, видели. Препоръките ми за междинните хранения също трябва да имат допълнителен контекст, защото много хора ядат ябълки, но не отчитат факта, че ябълките активират разяждащите стомашни сокове и ако не се консумира за десерт или ако до половин час след нея няма хранене, тези сокове няма какво да разядат и разяждат лигавицата. Оцетната киселина, която много препоръчват, защото сваля кръвната захар, никой не уточнява обаче и че забавя изпразването на стомаха. Много хора вече се консултират и за всичко с ChatGPT. Огромна грешка. Последствията, които може да ви причини, ще са за вас. Компютъра ви, телефон, таблет и така нататък няма да носи отговорност. Той се обучава и се коригира специфично, така че не оставяйте здравето си и храненията, следвайки съвети от приложения и неспецифичен интернет източник. Накрая човек остава объркан и стига до една от най-честите грешки. Мисленето на принципа всичко или нищо. В понеделник започваме нов живот, изхвърляме всичко от хладилника, спираме захарта, спираме хляба, спираме десертите, спираме всичко, което ни харесва. Първите няколко дни сме много мотивирани. След това започват изкушенията. Появява се глад, появява се раздразнение, появява се умора. И в един момент човек си казва: провалих се. Само че истинският проблем не е парчето шоколад. Проблемът е, че режимът е бил прекалено строг още от самото начало. Колкото по-драстични са ограниченията, толкова по-трудно се поддържат дългосрочно. Организмът не обича крайностите. Той обича баланса. Друга много често срещана грешка е постоянното похапване. Много хора смятат, че не ядат много и като ги попитате какво са консумирали през деня, казват: само е любимото ми и за храни, и за лекарства. Само едно кафе сутрин, само една салата на обяд, само нещо леко вечерта. Но когато започнем да разглеждаме подробно деня, да задавам допълнителни въпроси, примери да даваме, се оказва, че между храненията е имало бисквитка, шепаятки, няколко хапки от детската закуска, малко шоколад, няколко солетки, сок, капучино или други такива подобни подсладени напитки. По-отделно изглеждат незначителни. Събрани заедно обаче могат да добавят голямо количество калории. Колко от вас знаят, например, че само малко прясно мляко в кафето, което пиете сутрин, всъщност е 5 кг мазнини на година.
Едва ли някой се замисля в само малкото мляко сутрин. Освен това, постоянното похапване не позволява на организма да има ясен ритъм на хранене. Тук искам да подчертая нещо много важно. Не казвам, че всички трябва да се хранят по абсолютно еднакъв начин. Но е важно човек да има структура, да знае кога е истински гладен, да различава физическия глад от емоционалния. Защото много хора не ядат от глад, ядат от скука, ядат от напрежение, ядат от тревожност, ядат защото са изморени, ядат защото са ядосани, ядат защото храната временно им носи комфорт. И това е нещо, което често остава незабелязано. Замислете се колко пъти сте отваряли хладилника без да сте истински гладни. Колко пъти сте посягали към сладко след тежък ден. Колко пъти сте си казвали, заслужавам го. Това е напълно човешко. Но когато се случва често, започва да оказва влияние върху теглото и здравето. Друга грешка, която виждам изключително често, е прекомерното доверие в така наречените здравословни продукти. На пазара има огромно количество продукти с надписи. Фитнес, без захар, диетичен, натурален, био, здравословен. Много хора автоматично приемат, че щом нещо е рекламирано като здравословно, могат да консумират неограничено количество от него. До това не винаги е така. Ще ви дам личен пример от последните дни. Попадам на хляб, който е наименован протеинов. Понеже това почти винаги е маркетингов трик и винаги на всичко чета съдържанието, това го препоръчвам и на всички пациенти, правете го и вие. И какво прочитам там? Даже съм изумена и не очаквах чак такова противоречие. Цитирам ви зачитам, аз съм си направила снимка, понеже наистина е прецедент. В протеиновия въпросен хляб имаме пшенично брашно тип 500, брашно от лимец, грахов протеин, ленено брашно, слънчогледово семе, глутен като отделна съставка, тиквено семе, овесени ядки, агент за обработка на брашното, тук втори път пшеничен глутен, пшенично брашно, гума гуар, ензими, антиоксидант, хлебна мая, чия, ръжена закваска. Само като видите такова съдържание, въобще протеина остава на тотално последно място и този хляб въобще не е протеинов. Но колко хора ще си го купят, защото това е протеинов хляб? Сигурно дори и спортисти и няма да подозират до какви вреди ще ги доведе. Защото това не само е мазнини над нормено тегло. Тук вече говорим буквално за лепило по червата, което изключително трудно се разгражда и чисти, особено ако е консумирано години наред ежедневно да си хапвате на всяко хранене такъв хляб. Така че винаги гледайте етикета. Най-добре залагайте на домашно производство, фермерски продукти, биощандове или щандовете за диабетици. Но дори полезните храни могат да бъдат прекалено много. Дори качествените продукти трябва да бъдат част от балансиран режим. Важното е не само какво ядем, но и колко често го ядем. Сега искам да поговорим за една тема, която тревожи огромен брой хора. Йо-йо ефектът. Може би няма човек, който поне веднъж да не е чувал този термин. Някои от вас вероятно са го преживели лично. Сваляте 5 кг, след това връщате 6, после сваляте 8, след това качвате 10 и така години наред. Това е изключително изтощително, не само физически, но и психически. Защото всеки нов опит започва с надежда, а всеки неуспех носи разочарование.
Причината за йо-йо ефекта много често е, че човек гледа на режима като на временно наказание. Той си казва: ще издържа още 2 седмици, ще издържа още 1 месец, ще сваля килограмите и после ще се върна към нормалното. Но ако именно старият начин на живот е довел до качването на килограмите, какво се случва, когато се върнем към него? Резултатите изчезват. Затова аз винаги казвам, че добрият режим не трябва да бъде нещо, което човек да търпи. Той трябва да бъде нещо, което човек може да поддържа. Не за месец, не за 2, а за години. И тук стигаме до една тема, която особено често вълнува жените – задържането на вода. Много хора се събуждат сутрин с подуто лице, чувстват тежест в краката, пръстените им стягат, корема е подут, дрехите стоят различно. И първата мисъл е: напълняла съм. Но понякога това не е мазнина. Понякога е вода. Нашият организъм е изключително сложна система и балансът на течностите зависи от множество фактори. Влияе храненето, влияе приемът на сол, влияят хормоните, влияе движението, съня, стреса. Понякога дори няколко дни по-голямо напрежение могат да доведат до осезаемо подуване. Много хора смятат, че ако задържат вода, трябва да пият по-малко вода. Това е една от най-разпространените заблуди. Всъщност в много случаи недостатъчният прием на вода може допълнително да влоши проблема. Когато организмът усеща недостиг, той започва да задържа повече течности. Разбира се, всеки случай е индивидуален и когато има сериозно или продължително задържане на вода, е важно да се търси причината. Защото понякога тя може да бъде свързана с начина на живот, но понякога може да бъде свързана и с здравословни състояния, които да изискват по-голямо внимание. Нека поговорим и за целулит. Темата предизвиква огромен интерес, особено преди летния сезон. Истината е, че целулитът е много по-сложен проблем, отколкото често се представя в рекламите. Не съществува магически крем, който да го премахне за няколко дни. Не съществува и една единствена причина за появата му. Влияят генетиката, хормоните, движението, храненията, кръвообращението и задържането на течности, което е реалната първа причина. Затова, когато човек иска да подобри състоянието на кожата, да намали видимостта на целулита, трябва да мисли цялостно, да работи върху навиците си, да се движи редовно, да се храни разумно, да поддържа добра хидратация и най-вече да бъде търпелив. Защото устойчивите резултати рядко идват за няколко дни. Те идват постепенно, точно както килограмите не са се натрупали за седмица, така и промяната изисква време. И тук искам да ви оставя с една много важна мисъл. Вашият организъм не е ваш враг. Той не се опитва да ви саботира, не се опитва да ви накаже, той непрекъснато се стреми към баланс. Колкото по-добре разберем сигналите му, толкова по-лесно ще постигнем резултатите, които желаем. В следващата част ще поговорим за ролята на органите, хормоните, щитовидна жлеза, диабета, лекарствата и най-разпространените митове относно продуктите за отслабване. До този момент говорихме за хранителните навици, за най-честите грешки, за задържането на вода и за причините много хора да не получават резултатите, които очакват. Сега искам да обърна внимание на една тема, която според мен е сред най-важните и в същото време сред най-неразбраните. Това е връзката между работата на организма и телесното тегло. Много често хората гледат на наднорменото тегло като на самостоятелен проблем. Всъщност в много случаи то е сигнал. Сигнал, че някъде в организма има дисбаланс.
Разбира се, не винаги причината е медицинска, понякога причината е в начина на хранене, понякога е в липсата на движение, в повечето случаи комбинация от множество фактори. Но има случаи, в които определени състояния и нарушения в организма могат да направят отслабването значително по-трудно. Една от първите системи, за които хората се сещат, е щитовидната жлеза. Няма почти консултация, в която поне един човек да не попита, ако има проблеми с наднормено тегло. Възможно ли е всичко да е от щитовидната жлеза? Първо отиват при ендокринолог, той пък от своя страна види ли човек с наднормено тегло, почти веднага стига до заключението, че е от щитовидната жлеза. Аз обичам да казвам шеговито, че всички проблеми идват от щитовидната жлеза. Напълняване, щитовидна жлеза, стрес, щитовидна жлеза, навън вали, щитовидна жлеза. Нямаме пари, инфлация, щитовидна жлеза. От нея. Истината е обаче, че щитовидната жлеза действително има огромно значение за обмяната на веществата. Тя участва в регулирането на множество процеси в организма. Когато функцията ѝ е нарушена, човек може да изпитва умора, отпадналост, понижена енергия и, разбира се, по-лесно качване на килограми. Но тук искам да подчертая нещо много важно. Не всяко наднормено тегло е свързано с щитовидната жлеза. Понякога хората автоматично приемат, че тя е виновна, а всъщност причините могат да са много различни. Затова винаги трябва да се гледа цялостната картина. Не един симптом, не едно предразположение, а цялостният организъм. Същото важи и за диабета. Често получавам въпроси дали диабетът води до напълняване. Отговорът не е толкова прост. Диабетът е състояние, което засяга начина, по който организма обработва глюкозата. Той може да бъде свързан с промени в теглото, но не при всеки човек ситуацията е една и съща. Някои хора качват килограми, други отслабват, трети преминават през различни периоди. Това, което е важно да разберем, че контролът върху кръвната захар, качеството на храненето и начина на живот имат огромно значение. Ето защо няма смисъл човек да се фокусира само върху числата на кантар. Много по-важно е да работим върху цялостното състояние на организма. Следващия въпрос, който често възниква, е свързан с лекарствата. Могат ли лекарства да пречат на отслабването? В определени случаи да. Някои медикаменти могат да окажат влияние върху апетита. Други могат да повлияят за задържането на течности. Трети могат да окажат влияние върху метаболитните процеси. Това не означава, че човек трябва самоволно да спира назначено лечение. Напротив, здравето винаги е приоритет. Но, когато се анализира причината за трудното отслабване, е важно да се вземат предвид всички фактори, защото организмът е система. Всичко е свързано. Следващата тема е черният дроб. Много често хората подценяват неговото пък значение. А всъщност той участва в огромен брой процеси. Черният дроб е като една огромна биохимична лаборатория. Той ежедневно обработва вещества, участва в обмяната на веществата и изпълнява множество функции. Когато начинът на живот не е особено здравословен години наред, това може да се отрази върху работата на целият организъм. Затова винаги казвам, че когато говорим за тегло, не трябва да гледаме само масната тъкан. Трябва да гледаме цялата картина. Същото важи и за храносмилателната система. Замислете се колко хора ежедневно се оплакват от подуване, газове, тежест след хранене, запек, дискомфорт след определени храни, нередовно изхождане, т.е. както по-рано уточнихме, само сутрин. Всички тези сигнали показват, че организмът се опитва да ни каже нещо. За съжаление, много хора свикват с тези симптоми и започват да ги приемат за нормални. Но те не са нормални. Когато храносмилателната система не функционира оптимално,
това може да влияе не само върху комфорта, но и върху общото състояние на организма. Сега, искам да поговорим и за една индустрия, която всяка година печели милиарди. Тоест, представете си колко хора са заинтересувани от ползването й. Индустрията на чудодейното отслабване. Сигурна съм, че повечето от вас са чували, а някои даже са и пробвали нашумелите преди години инжекции за диабетици, които твърдяха, че са супер лесен, бърз и ефективен начин за отслабване. Дори диабетиците не можеха да си ги набавят заради голямата покупателна инерция. Но тук първо никой не се замисли, ако всъщност нямате диабет, а взимате лекарства за диабет, след това няма ли да го развиете като заболяване наистина? Никой не помисли за последствията след това и до ден днешен имам пациенти с последствия от тогава, с които се борим с диария поради прекомерно високите дози. Слава Богу, тази тенденция отмина, но сега актуални са така модерните пептиди. Също много гурута има, които правят клипове по темата навсякъде, колко са полезни и са плюс, и към които всъщност всеки се оказа компетентен и ги препоръчва и съответно нали, от лична гледна точка, от негови клиенти с перфектни тела, с бързо сваляне на килограми, но тук искам да знаете, че ако минете по регулярния път, което е препоръчително, т.е. да ги назначи ендокринолог, първо, той ще ви изпрати да си пуснете изследвания на хормони, за които дори никога не сте чували. Съществуват, повярвайте ми, такива групи, които са много малко известни. Част от тях дори не могат да бъдат изследвани в българските лаборатории, изпращат се до чужбина и чакате доста време, докато се получи обратно резултата. Това нещо, средно да кажем, би ви струвало като изследвания за всички хормони около 400 евро. До тук, нали, само изследванията на хормоните. След това въпросният коктейл пептиди ще ви струва малко повече от самите изследвания, да не кажа двойно, и разбира се, само с един няма да се получи. Но какво следва? Да, наистина резултат към видимо отслабване има, но това не е по естествен природен път. И се подгответе, кожата ви да е по-суха, да се изтощи, видът ви дори, лицето, цялата енергия, която излъчвате, мускулите също. И един ден, ако пропуснете или след дългосрочен прием ползване ще решите да ги спрете, просто целият свят ще ви се струва свръхстресиращ. И не на последно място, има и вероятността при жените, които не са раждали, след използване да нямат възможност вече повече, което е нали, страничен ефект, да не може след това да се стигне до забременяване. Така че хубаво помислете, преди да използвате нещо лабораторно и свръхскъпо, при положение, че можете да имате само положителните, без отрицателните ефекти, чрез промяна на елементарни навици в ежедневието. Например, доста известен GLP-1, пептид, който е естествен хормон и тялото ни го произвежда. Нали, защо да плащаме? Тялото ни го произвежда в червата като отговор на храната. Можете да си го поддържате напълно безплатно и безопасно. Той е основен за регулирането на апетита, контрола на кръвната захар, забавянето на храносмилането и управлява чувството на ситост и глад. Реално, ние се храним през мозъка, т.е. първо харесваме храната визуално, а след това вече вкусово. За да регулираме метаболизма и този хормон, трябва да изпитваме глад в червата, не през мозъка. Това става като спазваме междинните хранения, полезните, разбира се. И тук отварям една скоба, защото полезните са такива, с фибри, например, които помагат за по-добро усвояване на захарта и производството на GLP-1.
Докато някои хора възприемат друго под междинни хранения. Да изядете пакет чеснакс, солети, крекери, да си опитате нещо докато готвите, да хапнете саламче, кашкавалче, докато ги режете, да ядете слънчоглед, докато сте в парка или се разхождате, да ядете пуканки, докато гледате филм и други подобни. Не, тези са грешните. По този начин, с тези междинни похапвания, всъщност вие поддържате постоянно висока кръвната захар и по този начин, в момента, в който започне дори малко да пада, мозъка иска още захар. И така похапвате цял ден и до късно вечер само вредни и калорични неща, които са само хапчета, но се натрупват. Това, което наистина е полезно, е да се приложи системно и съответно така се храни мускула на всеки 3 часа да консумирате по 30 грама протеин, без значение от каква храна ще го набавите. Колко често сте виждали реклами от типа: свали 10 кг за 10 дни, изгори мазнините без диета, яж каквото искаш и отслабвай, магическа формула за плосък корем. Звучи прекрасно, но ако подобни обещания работеха толкова лесно, проблемът с наднорменото тегло отдавна щеше да е решен. Истината е, че хората търсят бързо решение. Търсят нещо, което да компенсира години натрупани навици. Но организмът не работи така. Той не може да бъде измамен, той реагира на начина ни на живот ден след ден, месец след месец, година след година. Затова винаги съветвам хората да бъдат внимателни към обещанията за чудеса. Особено когато става въпрос за продукти, които гарантират бързи резултати без никакви усилия. Нека поговорим и за чайовете за отслабване. Това е въпрос, който чувам изключително често. Действат ли? Истината е, че много хора очакват чая да свърши работа вместо тях. Но нито един чай не може да компенсира небалансирано хранене, липсата на движение и лошите навици. Понякога определени билки могат да бъдат част от цялостен подход, но те не са магическо решение. Същото важи за огромна част от добавките за отслабване. Много хора купуват продукт след продукт, месец след месец, година след година, надявайки се най-накрая да открият онова специално нещо, което ще реши проблема. Но истинската промяна почти винаги започва от навиците. От храненето, от съня, от управлението на стреса, от разбирането на собственото тяло. Именно за това през годините съм стигнала до един много важен извод. Когато човек се опитва да отслабне, най-голямата му цел не трябва да бъде просто да свали килограми. Целта трябва да бъде да подобри състоянието на организма си. Защото когато тялото функционира по-добре, много често и теглото започва да се нормализира. Тук искам да ви задам един въпрос. Кое според вас е по-важно? Да свалите 5 кг за един месец и след това да ги върнете, или да свалите 5 кг за 6 месеца и никога повече да не ги качите? Повечето хора биха избрали второто. Но когато започнат режим, често очакват първото. Очакват бърз резултат, очакват незабавна промяна, очакват организмът да се промени за седмици, въпреки че навиците се изграждат с години. А истинската промяна изисква време, изисква постоянство, изисква търпение, изисква разбиране на процесите, които се случват в тялото. Колкото по-добре разберем тези процеси, толкова по-лесно можем да работим заедно с организма, вместо постоянно да се борим срещу него. И в следващата част ще си поговорим за спорт. За това дали е задължителен за отслабване, кои активности са най-подходящи и защо индивидуалният подход е ключът към устойчиви резултати. Ще разгледаме и как ирисовата диагностика може да помогне за изграждането на персонализиран хранителен план, съобразен с
потребностите на конкретния човек. След всичко, което обсъдихме до момента, вероятно много от вас вече започват да гледат по различен начин на отслабването. Надявам се. Разбрахме, че не съществува универсална диета. Разбрахме, че калориите са важни, но не са единственият фактор. Разбрахме, че хормоните, стресът, сънят, храносмилането, задържането на вода и цялото състояние на организма оказват влияние върху теглото. Сега искам да поговорим за още една тема, която винаги предизвиква много въпроси. Спортът. Може би няма човек, който да не е чувал фразата: ако искаш да отслабнеш, трябва да спортуваш. Но колко от това е истина? Нека започнем с нещо важно. Да, спортът е полезен. Да, движението е необходимо. Да, физическата активност подобрява здравето по десетки различни начини. Но спортът сам по себе си не е магическо решение за отслабване. Всъщност, успешна формула е 80% правилно хранене, 20% правилно спортуване. Знам, че това може да изненада някои хора, защото много често виждаме реклами, които ни убеждават, че трябва просто да тренираме повече. Истината е, че има хора, които тренират редовно и въпреки това не отслабват. Защо? Защото след тренировка често апетита се увеличава. Защото понякога човек надценява изгорените калории. Защото храненето остава по-важният фактор, когато говорим за контрол на теглото. Това обаче не означава, че спорта няма значение. Напротив, редовното движение подобрява кръвообращението, подобрява настроението, съня, тонуса, работата на сърдечно-съдовата система, подпомага мускулатурата, подобрява качеството на живот. Но тук има още една много важна подробност. Не всеки спорт е подходящ за всеки човек. И това е нещо, което често се пренебрегва. Някои хора обичат интензивни тренировки, други предпочитат разходки, трети се чувстват прекрасно с плуване, четвърти обичат танци, пети предпочитат йога, шести се чувстват най-добре сред природата. Най-добрият спорт не е този, който е модерен. Не е този, който правят всички останали. Най-добрият спорт е този, който може да правите редовно. Защото постоянството винаги е по-важно от ентусиазма за 2 седмици. 5 тренировки седмично, строга диета, пълна промяна на начин на живот. След 2 седмици сте изтощени. След месец се отказвате. След 2 месеца връщане към старите навици. Много по-добре е да започнете с малки стъпки. 1 разходка дневно, повече движение през деня, изкачване на стълби, кратки упражнения вкъщи, постепенно изграждане на навици, защото именно навиците създават резултатите. Тук бих препоръчала нещо съвсем универсално, като говорим за навици ежедневни, но е много полезно. Принципа 10-3-2-1. 10 часа преди сън не консумирайте кофеин. 3 часа преди сън изключете тежката храна. 2 часа преди сън редуцирайте максимално приема на течности и 1 час преди сън преустановете употреба на електронни устройства и екрани, телефони, таблети, компютри, телевизори. Дори в спалнята не е желателно въобще да имате електронни устройства. Дори първоначално само това ще ви създаде промяна в състоянието и ще е първата крачка към постигане на желания резултат, когато имате по-ползотворна и добра почивка. И тук стигаме до една от най-важните части на днешния вебинар. Това, което повторих много пъти. Индивидуалният подход. През годините съм работила с огромен брой хора. И ако има нещо, което практиката ми е показала категорично, то е, че няма двама еднакви души. Няма двама с еднаква наследственост. Няма двама с еднаква натовареност, еднаква история, еднакви нужди. Именно за това универсалните режими толкова често разочароват хората. Защото те не вземат предвид индивидуалните особености на организма. Представете си 2 жени. И двете тежат 85 кг. И двете искат да отслабнат с по 20 кг.
На пръв поглед изглеждат сходни случаи, но като разгледаме по-задълбочено ситуацията, се оказва, че едната е под огромен стрес, спи по 4 часа, работи до късно. Другата има сравнително добър сън, но страда от сериозно задържане на вода. Имат различни хранителни навици, имат друга наследственост генетична, имат напълно различен начин на живот. Тогава как е възможно да получат едно и също решение? Не е. Именно тук идва значението на персоналния подход. Когато работя с хора, винаги се интересувам от цялостната картина. Начин на живот, хранителни навици, ниво на стрес, съня, оплаквания, които усещат физически, особеностите на организма. Защото истинската цел не е просто да се свалят килограми. Истинската цел е да се намери подход, който е подходящ за конкретния човек. И тук искам да поговорим за ирисовата диагностика. Това е тема, която предизвиква огромен интерес. Много хора чуват за нея за първи път, други са чели различна информация, трети имат свои въпроси. Ирисовата диагностика разглежда особеностите на ириса, информацията, която може да бъде получена чрез неговия анализ. Може да даде допълнителна информация за особеностите на организма, наследствените предразположения и определени слабости, които е добре да бъдат взети предвид при изграждането на индивидуален подход. През годините именно това ми е помагало да гледам на човека не като число на кантара, а като цялостен организъм. Защото човекът не е просто тегло, не е просто обиколка на талията, не е просто индекс на телесна маса. Той е много повече. Той има своя история, свой организъм, свои особености, свои нужди. Когато това бъде разбрано, отслабването започва да изглежда по различен начин. То престава да бъде наказание, престава да бъде непрекъсната битка, престава да бъде цикъл от надежда и разочарование и се превръща в процес на опознаване на собственото тяло. Това е моментът, в който човек започва да работи със своя организъм, а не срещу него. Искам да ви оставя с една мисъл. Ако сте опитвали десетки диети и не сте получили траен резултат, това не означава, че сте се провалили. Може би просто все още не сте открили подхода, който е подходящ за вас. Може би сте търсили универсално решение на индивидуален проблем. А истинската промяна започва тогава, когато разберем какво е необходимо точно на нашия организъм. Затова моят съвет към вас е да не търсите поредната модерна диета. Не търсете чудодейното хапче. Не търсете магическата формула. Търсете разбиране, баланс, устойчивост. Търсете подход, който може да следвате не 2 седмици, а години. Защото здравето не е спринт. То е пътешествие. И колкото по-рано започнем да се грижим за него, осъзнато, толкова по-добре ще се чувстваме не само днес, но и след години. Преди да преминем към въпросите и отговорите, искам да благодаря на всеки един от вас, че беше част от този вебинар. Надявам се информацията да ви е била полезна, надявам се да ви е била ползотворна, така че да погледнете по нов начин на отслабване и на собственото си здраве. И благодаря ви много за времето и за вниманието, което отделихте за мен и за себе си днес. Скоро ще има и запис на вебинара в канала ни в YouTube, на който също ще има линк в чата. Там може в коментари да споделяте какви теми са интересни за вас, на каква тема желаете да е следващия вебинар. За тези от вас, които не са успели да проследят линковете в чата, могат да напишат коментари, ще им бъде изпратен линк. А ако желаете индивидуален хранителен режим, напишете коментар хранителен режим, абонирайте се за канала и ни последвайте в социалните мрежи, за да имате денонощен достъп до информацията, която постоянно се обновява. Благодаря на всички още веднъж, желая спокойна вечер и до нови срещи!